Знаете ли, че въпреки, че Жюл Верн е най-известният писател-визионер, авторът на Вълшебника Тотос, Либън Франк Баум, също има революционни идеи за бъдещето, които век по-късно са част от ежедневието ни. Писателят, който издава почти 60 романа в началото на 20 век, предсказва измислянето на технологични постижения, като безжичния телефон, лаптопа и телевизора. Сред другите смели за времето си идеи на Баум, които днес са реалност, са еманципацията на жените и навлизането им в типично мъжки рискови професии, както и масовото рекламиране на дрехи. Идеи и вдъхновения писателят черпи от десетките професии, които сменя до 40-та си година – печатар, фермер, собственик на театър, актьор, журналист и други.